Лил хармонията между Бога и човек. Но Бог имаше план как отново тази хармония да бъде възстановена. Той изпрати своя син, Исус Христос, да се роди в човешки образ и на тази грешна земя. Той беше примерът, който сега трябва да следваме. Той дойде и изяви любовта на Бога. Въпреки това, Исус беше отхвърлен от хората, поруган и жестоко разпънат на кръст. Там Той понесе наказанието на нашите грехове. Плати прескъпа цена за нашето спасение, изцеление и благословение. Но на третия ден Исус възкръсна. За наше оправдание, като победи смъртта и ада. Нека сега се спомним какво направи Исус за нас. Исус живя 33 години. Извърши много чудеса и знамения. И дойде моментът, за който се казва в Филипяни 2 глава 8 стих. Като взе образ на слуга и стана подобен на хората. Като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт. Даже смърт на кръст. И излезе да отиде по обичая си на Елеонският хълм. След него вървяха и учениците му. Като се намери на мястото, рече: молете се, за да не паднете в изкушение. И той се отдели от тях и като коленичи на земята, молеше се, казвайки: Отче, ако желаеш, отмени ме тази чаша, но не моята воля, а Твоята да бъде. И като му се яви ангел от небето и го подкрепяше, и като изпитваше мъка, молеше се още по-усърдно. И потта му стана на големи капки кръв, които капеха на земята. И като стана от молитвата, дойде при учениците и ги намери заспали и от скръп им рече: Защо спите? Станете и се молете, за да не паднете в изкушение. И отдели се отново, да се помоли. И като викаше към Бога си, викаше и се молеше още по-усърдно и по-усърдно. И като приключи молитвата му, изправи се и се върна отново при учениците си и отново ги намери заспали. Защо спите? Казах, молете се, молете се. Докато още говореше, ето едно множество и този, който се наричаше Юда, един от 12-те. И приближи се до Исус, за да го целуне. Юдо, с целувка ли предаваш човешкият син? Учениците, като видяха какво ще се стане, казаха. И Петър удари и отсече дясното му ухо. И се допря до ухото му и го изцери. И Исус рече на дошлите против него: Като срещу разбойник ли сте слезли с мечове и сопи, когато бях всеки ден с вас на храма? Не простряхте ръце срещу мен, но сега е ваша част на властването на тъмнината. Но хванаха Исус и го заведоха при първосвещеника, при когото се събират всички главни свещеници и старейшини. Как можа да предам господаря си на 30 сребърника? Как можа? А Петър го следваше отдалече. Тогава първосвещеникът се изправи и попита Исус: Ти ли си Христос, син на благословение? Исус каза: Аз съм. И ще видите човешкият син, седаш отдясно на Всесилния, и иде с небесни облаци. Когато накладаха огън сред двора и седнаха около него, и Петър седна между тях. Една слугиня, като се взря в светлината, видя го и рече: И този беше с него. но той се отрече от него. Жено, ние не го познавам. След малко друг един го видя и рече: И ти се от тях. но той каза: Не съм. И
И като измина около час, друг някой взе да твърди. Петър отвърна. Човече, наистина не знае за какво говори. И веднага, докато той още говореше, пропя Петел. Тогава Господ се обърна и погледна към Петър и Петър си спомни думите, казани му от Господа. Ела да пропее, при пъти ще се отречеш от мен. Как можах? Как можах да го предам? Как можах? Като излезе вън и горчи оплак. На сутринта главните старейшини, свещеници, книжници вързаха Исус, заведоха го и го предадоха на Пилат. Е ли си юдейският цар? И го каза. А тогава какво да правя с този, когото го наричате юдейски цар? Ха-ха-ха! Юдейски цар! Яко е сега който отдаде? Нали си цар? А от 6-тия час до 9-тия час тъмнина покриваше цялата земя. А около 9-тия час Исус извика със силен глас. Ели! Ели! Лама сабахтани! Боже мой! Боже мой! Защо си ме оставил? А стотникът рече. Наистина, този човек беше син на Бога. Там още бяха и гледаха отдалече много жени, които бяха следвали Исус от Галилея и му служиха. Там сред тях беше Мария Магдалена и Мария, майката на Яков и Йосия, и майката на Зеведеевите синове. Имаше един човек на име Йосиф, който беше съветник, човек добър и праведен, който не се беше съгласил с намерението и делото им. Той беше от юдейският град Ариматея. Човек, който очакваше Божието царство. Той отиде при Пилат и поиска тялото на Исус. Позволи ми да взема тялото и да го положа. Позволявам. Той и като го свали, обви го в плащеница и го положи в гроб изсечен в скала, където никой още не беше полаган. И това беше денят на приготовлението и съботата настъпваше. А жените, които бяха дошли с него от Галилея, вървяха отзад и видяха гроба и как беше положено тялото му. И като се върнаха, приготвиха аромати и миро и в съботата си почиваха, както повелява закон. А когато се мина съботата, Мария Магдалена, Мария майката на Яков и Соломея купиха благоуханни масла, за да отидат да го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано и като изгря слънцето и говориха помежду си. Защото беше твърде голям. Като повдигнаха очи, видяха, че камъкът беше отвален. И като влязоха в гроба, видяха, че един юноша седи отдясно и се оплашиха, а той им каза: Се плашете, вие търсите Исус Назарянин, разпънатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, където го положи. Но идете, кажете на учениците му и на Петър, че той отива преди вас в Галилея. там. Там ще бъде, както ви каза. И те излязоха
излязоха и побегнаха от гроба, понеже трепет и ужас ги бяха обзели и на никого нищо не казаха, защото се бояха. Исус се яви първо на Мария Магдалена, от която беше изгонил 7 зли духа. Тя отиде и възвести на учениците. Но те не повярваха. Тогава Исус се яви на учениците и ги смъмри за неверието и правосърдечието им. И Исус им каза: идете по целият свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите в Мое име. Бесове ще изгонват, нови езици ще изговарят, змии ще хващат. Ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще полагат ръце и те ще оздравят. И така, след като им говори, Господ Исус се възнесе на небето и седна отдясно на Отца. Христос възкръсна!